Несъобразената скорост се оказва най-честата причина за катастрофи, отчитат от пътната полиция. Поредната акция «Скорост» започна на територията на всички държави от Европейския съюз. До края на седмицата коли на пътната полиция с камери ще демнат нарушителите по магистралите, главните пътища в страната, третокласната и общинската пътна мрежа. Забелязва се по време на тези операции за скорост, че когато контролът за скорост е засилен, общия брой на пътно-транспортни произшествия лекичко спада. Само за скорост е тази операция. Както знаете, в България скоростта се установява само с автоматизирани технически средства. Няма спиране на място. От установените нарушения собственикът или водачът, който е бил установен водач, получава електронен фиш. 19 000 нарушения са били установени при провеждането на предишната операция «Скорост». Броят им е бил над средният за Европейския съюз. Най-голям брой нарушители са били установени в Германия, Франция и Италия. Само за час от старта на акцията тук на булевард Владимир Вазов в столицата вече бяха заснети над 20 нарушителя. По време на акцията скоростта на шофьорите ще се засича единствено с технически средства, различни видове камери за скорост. Имаме 148 мобилни камери, които са в автомобилите, 28 камери, които са на тринога, скоро ви ги презентирахме, 23 камери, които са стационарни и една средна скорост за момента. С тези технически средства ние ще осъществяваме контрол на скоростта през цялото време, както през деня, така и през нощта. В периода от 12 до 30 март камерите на пътната полиция са снимали над 4400 нарушители, посочи главен инспектор Рапчев. Той съобщи, че пътната полиция ще засили контрол по пътищата и призова шофьорите да спазват ограниченията на скоростта и пътната маркировка по пътищата на страната.